Хубаво те бъде ви отвиема. Как си протича състезанието? Едно невероятно тежко състезание, по-тежко от всички, които сме виждали до сега. Така че ти няма да съжаляваш, ако ви бият? Няма да съжалявам, малко силно казано. Не, аз знам, че не сте, но рано или късно ще загубим то. Това е спорт, иначе ще вземем да провалим спорта изцяло. Ако няма стимул за другите да ни бият. Но така би се стало, ако загубим, да бъде... Нали не защото ние сме застанали или че сте се играли слабо, а защото просто сме умръзали на съдиите. 4 години тотална хегемония е нещо твърде ново и трудно ще ни простят тази дървост. Ами в един момент те са решили да сменят лидера. Виена. Виена ни посрещна с неприятна изненада. Нашите основни съпернички, съветските гимнастички, бяха подготвили нови и неизвестни за нас съчетания. И Галина Белоглазова. И далеко от Кайте. Се повтаряха тактиките на Нешка от миналогодишното първенство в Страсбург. Тогава тя беше изненадала съдийките с неизвестни съчетания и с една дебютантка Диляна Георгиева. И Диляна бе станала световна шампионка. Ето я съветската дебютантка Татяна Дручинина. Предричаха и шампионска титла. Щеше ли тя да повтори успеха на Диляна? От всички неща, които биха ме ужасили в момента, е най-страшното за мен е това да попадна по някакво стечение на обстоятелството на място на нещо. Белоглазова и Подкайте успяха да се скрият през този състезателен сезон и сега виждам, че всъщност играят нова програма. Това, което направи нещо пред миналия сезон преди Страсбург. Дручинина изглежда много добре. Блестящи физически качества, една гимнастичка, която всяка треньорка би поела с удоволствие. За съжаление, Лили изглеждаше зле. И това беше очевидно не само за нас, но и за специалистките в залата. Ето Албина Дерюгина, именитата съветска треньорка и майка на световната шампионка Ирина Дерюгина. Лили получи предстартова треска точно в голямата зала пред очите на треньора и специалисти. Гледаш. Още на топ. Още на топ. Абе няма да гледаш на мен и всеки няма ще играе зли и пробва. Лили, съсредоточи си и мобилизирай ръката си. Просто се прекървай тая мисъл. Глава ръка да върви. Две минути. Сега се наричам го това. Кризата на Лили не минаваше. Напротив, задълбочаваше се. И тогава възникне едно твърде странно предложение.
повиха се резервата Бянка Панова. Версията беше да се противопостави дебютантката Бянка на дебютантката Дръчинина, а Лили да не участва. Just